Добре дошъл в колата отново. Благодаря, Цецо, добре заварил. Темата на това видео е ти какво мислиш по въпроса да спестя пари от Maybach и да си купя S-класа на газ. Аз лично го намирам за изключително практичен вариант. Филип от Бричка продава една S-класа 500-ка с газова уредба, фейслифтова от старите 220 единица, последната, която става нормално на газ, тъй като не е с директно пръскване. И мисля във вторник да отида да я гледам какво мислиш по въпроса. Във вторник да отидеш да я гледаш, случи добре. Тъй като това е личната му S-класа, той каза, че се е купил, тъй като има проблеми с дискови херни и пътува с нея, сложил я газова, аз лично не бих газифицирал S-класа, но ще я купя с газ, така че Цецо ще кара S-класа на газ. Това мислите по въпроса, напишете това в коментарите, как ви се струва, тъй като S-класата я продава Филип за 50 000 лева, тя е на реални 144 000 км, доказани от щатите в Канада, американска е, според мен добър екземпляр, запазен, здрав, естествено сега ще появят хора, които ще кажат, те S-класата по 20 000 лева, не, ако видите реално на 140 000 км лонг вариант, който да е регистриран в България друг, и да бъде с 5000 кубика двигател или да е 4x4 и да има някой друга екстра повече, особено ние искаме да я ползваме, имаше идея преди време да превърнем един бус в студио, аз обаче не искам да карам бус. Ангел също не иска да кара бус. Ангел иска да кара бус, обаче не иска да снима в подкаст и поради тая причина реших, че пък ако вземем Maybach е твърде измислено скъп, а отделно че ще се предвижда по-скъпо, тъй като няма газова. После трябва да го пазим, каско, разходи, ние учим хората на това как да са практични, следващия момент 200 000 лева за кола сякаш. Излишно е. Какво мислиш за S-класа на газ? Мисля, че по този начин, ако колата е читава и всичко е наред, това по-скоро може да се превърне в актив, отколкото да бъде някакъв пасив и за теб и за компанията. Правил ли се някаква сметка в тая посока как тая кола може да ти бъде по-скоро актив? Сметка дали е актив, ами... Да, дали че е актив или че е пасив и... Със сигурност е по-добре колата да е по-сигурна, S-класата е по-сигурна от E-класата, в която се намираме в момента. Може би като комфорт и вози, ако сам я карам както я карам сам, няма да видя разлика, т.е. за мен няма значение. По-скоро тя ще е пасив, защото със сигурност S-класата има по-скъпа поддръжка от E-класата. Затова мисля да си оставя E-класата първата година, за да видя дали мога ли да насмогна и дали не ме затруднява финансово дългосрочен план, тъй като да купиш кола не е толкова трудно, по-трудното е да експлоатираш по правилния начин, да обслужваш по правилния начин, да не се замисляш, ако имайки автомобил, всъщност се налага да се замисляш за разхода на гориво, а затова не мислях на S-класата да слагам газ. Не знам дали си правил простата сметка, че ако една газова е 3500 лева за 8 цилиндрова кола, каквато е S-класата, и разхода, да кажем, спестяваш 15 лева на 100 км и караш 20 000 на година, това автоматично означава, че спестяваш от газовата 3000 на година. Като извадим още около минимум 2-3 000 лева, тъй като това, че има газ, една кола винаги оскъпява ремонтите и постоянно трябва да се демонтират, някакви неща да се монтират. И се оказва, че ние спестяваме не повече от 2000 лева на година, дори да караме 20 000 годишно, което е нормален, според мен, пробег за една кола в България. Ако човек няма такава работа, която да пътува постоянно, 20 000 е съвсем нормален, повечето хора дори карат по-малко. И в един момент се оказва, че ти шофираш автомобил, управляваш автомобил, който струва 50 000 лева, да речем, и се опитваш да спестяваш от него, няма и 5% от стойността на година, слагайки му газова, прецаквайки си багажника, но пък това дава страхотна храна на хейтерите. Те могат да коментират, да казват его Цецо с S-класа на газ. Благодаря, коментирайте S-класа на газ, пишете в коментарите. S-класа, ама. Второто е, не мога да пропусна частта да създавам готини TikTok видеа от рода на CP газ за 5 лева с S-класата, което със сигурност ще дигне ангажираността на хората към нас. И мисля, че е доста добър вариант. Не знам ти какво мислиш по въпроса. И според мен е доста добър вариант. Аз даже съм много така горд с тебе, че си взел такова решение, понеже първоначалното решение за Maybach ми се виждаше малко необмислено. И се чудех дали това е маркетингов трик или наистина имаш намерение да взимаш Maybach. Всъщност аз имах сериозно намерение за Maybach, да, но един от нашите... че S-класата е също доста представителен автомобил и не мисля, че едното би донесло повече продажби от другото. Ако говорим за продажби, убеден съм, че представителните автомобили са на по-малко от 5 години, но тук въпросът е как ги измерва човек тези неща, т.е. каква ти е крайната цел
какъв ти е крайният клиент и ти какво искаш да постигнеш с тази кола. Защото покупката на една чисто нова, да кажем тази S-класа, нова е била, прямо екстрите ти го казвам, около 350 000 лева. Да кажем, купим нова, на петата година тя струва някъде около 150 000 лева. Тоест ние имаме 200 000 лева разход за 5 години. Обесценка, да. Така. И тъй като ако я застраховаме на 300, ние ще имаме за 5 години още около 50 000 за каско. 3% от стойността на колата е каското. Това, което мога да кажа, тъй като трябва да обслужваме в авторизиран сервис, средно годишният ни разход ще бъде някъде между 60 и 80 000 лева. Зависи от екстрите, зависи колко бързо пада цената и зависи дали са чупи или не са чупи, дали е гаранционно или не е гаранционно. Там може да купим някаква кола, която е почти нова, карана е 5000 км и е купена, да речем, като тест драйв автомобил, да го купим не за 300, ами за 200 000. Може да я вземем с по-малко екстри, да няма нищо отзад, ако ще я караме сами. Тоест много зависи каква кола купим, на каква цена ще я купим, дали можем да си позволим да вземем DRS-то от нея или да мине за фирмен разход, но средномесечно, първите 5 години една такава представителна кола има около 5000 лева средномесечен разход. Това е не без обезценката. Не, това е обезценката с каското. Тоест без горивото и допълнителните неща, които ние не знаем какви са. Тоест, може да купуваме гуми всяка година, може и да не купуваме, зависи колко шофираме. Може да обслужваме всеки месец, може и веднъж годишно, пак зависи колко шофираме. Защото ти знаеш, че ти може с един гуми да изкараш 4 сезона, може и да ги смениш два пъти за един сезон, ако караш много. Специално на Е-класата съм купувал за едно лято два пъти два комплекта гуми. Когато карам повече, аз обичам Continental, в момента карам премиум контакт частица летни гуми, еми те на всеки 30 000 км ги изхвърлям, защото те просто имат много добро сцепление и съответно много бързо се износват. Ако си купя китайски, може да изкарате два пъти по-дълго, но ще китайски рискувам да се метна някъде по улиците и трябва да карам по-бавно, да се съобразявам с гумите и да се чудя като завали дъжда, да ще се изпарзаля тая кола, защото все пак тя тежи 2 тона. Та в тая връзка, като ме питаш дали е актив, не е актив със сигурност, въпреки че ако вземем да кажем 10 годишния вариант, купиш си S-класа за 50 000, караш го 5 години, той за 5 години има 5000 лева каско, защото му е 1000 лева каското, тъй като това е ефтин автомобил на фона на Майбаха и на новата S-класа. Имаш 5000 лева разходи по S-класата за 5 години. Данъци, винетки, такива неща не ги смятам, защото всяка кола са горе-долу еднакви, говорим от този клас. Караш на газ, което е два пъти по-ефтино. Ремонтите ти са по-ефтини, обслужванията ти са по-ефтини, части има даже и втора употреба, ако е нещо скъпо. Всички разбират от тая кола, защото е 10 годишна. И колата, тъй като аз ги следя от доста време, преди 5 години тая S-класа струваше 40 000 лева, в момента струва 50. E-класата я купих за 13, в момента струва 18. Заради инфлацията, дори цената и се качва. Така че да кажем да сметнем най-лошия сценарий, в който тя след 5 години ще струва 40, като сложим 5000 за каското и 10 000 за обезценка, средногодишното ние ще сме 3000 лева сме платили. Средномесечно 200 лева. На фона на 5000 за Maybach или S-класа от новите, не знам, пишете в коментарите правилна ли ми е сметката или по-скоро не е S-класа на газ ли или не, да махам ли газовата, която вече има, да се правя на газар и да плащам два пъти повече. Всъщност така, аз освен че ще плащам два пъти повече и ще замърсявам два пъти повече, не знам дали знаеш. Така да. Еми газта е доста по-екологична, отколкото бензина. Не го знаех. Гъста няма такива вредни емисии. Те затова като отидеш да замерваш, тя замерват на бензин, за преди да пишат протокола, защото е важно катализатора да работи добре за бензина. Така че от нито една гледна точка, от екологична, от екологична, не виждам проблем да карам на газ. Винаги съм бил на газ. Може би мисля като средностатистически човек в България, тъй като това е заложено в българите да спестяват от гориво, но пък ако мислим екологично и практично, що пак да не се сложим и газова на колата. Било то S-класа или Porsche S-тая. Да. А за тебе каква е основната причина да си купиш такъв автомобил? Първата ми мечта беше Lexus ES200, която си купих преди около 10 години и продадах преди около 5, когато си купих тази E-класа. Тогава много си мечтаях да имам Lexus. Видях го за пръв път на 17 години и казах на един от добрите си приятели, той беше последния модел, някъде 2004-2005, тогава беше, той модела беше 2003-та фейслифт моя. И му казах един ден ще си купя Lexus, представи си сега да видим някакво Lamborghini на пътя и аз да ти кажа, не само че аз сме шайки на 18 години, да ти кажа, аз ще си купя един ден такава и ще се обаря да повозя. Не знам дали знаеш за Lexus историята. И години по-късно аз карах една Corsa A, после си купих Corsa B, после реших, че ще си купя голяма кола, ама за мен голяма кола беше Lexus ES200,
тъй като до тогава Корса беше голямата кола за мен. Тоест следващия размер е колкото C класа, да речем, или колкото BMW 3, това е Lexus, но на фона на Корса B си е голяма кола. И отидах в София, купих си Lexus, обарих се да се изпълня обещанието да го повозя. Той беше забравял, че съм му обещал такова нещо. И карайки Lexus-а, всъщност той ми утесня времето. Свикнах с този автомобил, той има доста добро триточково окачване. Доста по-добре от Opel Corsa, както и да го погледнем, но ми утесня. Пътувайки по работа често до София, с един колега, който даже и в момента ми предлагаше да ми продаде неговата. Той си е купил чисто нова такава 220 единица. Неговата е малко по-различна от тази, която ще гледам. Тя е с дизайн салон, вътре с много повече екстри. Той си е купил нова на времето. Пак е фейслифт това. Много я харесах като кола. И реално тръгнах да търся такава кола преди 4-5 години. Намирах само автомобили на по 500 000, 700 000, 1 милион километра, върнати 8 пъти с 20 собственика след катастрофи, каквото и да гледам, всичко беше леш. И случайно, докато живеях на Слънчев бряг, излезе я тая класа. Един приятел, който ме поддържа колата в Шумен, каза: Цецо, виж, пак е 5000 кубика, пак е 4x4, пак е на въздух, няма да вози по-зле, няма да е кой знае колко по-несигурна, пак може да я сложиш газова, тя даже беше из газ тая пак, като я купувах, так му бяха сложили газова. Пак нека сме 3 месеца имаш газова, тая класа е тя от 3 месеца има газова. И реших да отида да я вира, много ми хареса и си я купих. Обаче си оставих в главата това, че един ден аз пак ще си купя S-класата, която съм. Так му ще вири и разликата, която съм решил, оди съм си харесал време, оно там преди години. И сега ми се отдава такава възможност. Ние не знаем дали Филип е супер търговец, все още. По телефона звучеше много сериозен. Ние не знаем дали той не продава още 100 автомобила, тъй като аз видях доста обяви. Той работи с Мос Ауто. Това си му е бизнеса на човека, записва видеа за автомобили, продава автомобили. Но твърди, че това е мой личния автомобил. Казвам твърди, тъй като аз сега нямам наблюдение, не съм хора да го следя дали е личния или не е личния му автомобил, но при всички положения не изглежда като... Не, той е взимал някъде по пътчето или ти да си го взимал? Не, не съм. Може и да запишем видео с него. Може и да запишем видео с него в бъдеще. И като цяло, мотивацията да купя такава кола е, че налага се да пътувам често горе до София и реших, че не е лоша идеята да си купя една малко по-голяма кола. Тая ще остая за градска, колкото и да е 5 метра градска кола, но ще оставим за градска. Има някакви интересни неща, които аз много съм харесал на времето в S-класта, това, че се надуват седалките и на завой ти подпира, при такива завой, сега които взимам, ти подпира гърба. Такива разни глезоти, които може човек разбира се и без тях да изкара. Цял живот съм бил в кола, която няма масаж и не ме подпира гърба, не е надуваема седалката и все още съм жив и здрав и не виждам, що трябва да се глезим чак толкова много. Наскоро за едни филии с лютеница си говорихме с тебе, че реално нямаме проблем да... Не. Да снижаваме стандарта, когато... Не, аз днеска не знам дали забелязах какво закусвахме. Сам вече някакъв се... Това го вметнах просто някой да не си помисли, че в бокс сме лиглювци, изключително много държим на масажа на седалките, това просто... Хубаво е да има масаж, но даже да кажа, като каза масаж, S-класата няма да има и масаж, между другото. Тъй като явно е било скъпа екстра на времето, има надуваеми седалки, няма нощно виждане, не знам колко ще го използвам, но няма нощно виждане. Обаче пък има тая екстра, дето ако вземеш да кърволичаш много или пък си пил или си изморен, то усеща и почва да ти свети да виж отстрани. Има пълния пакет за сигурност, двойни стъкла, доста штракалки. Американките са много яки, да. Двойни стъкла. Двойни стъкла, аз четах тая сутрин, тъй като ставам в 3.20, четах един час минувала на колата, тъй като аз няма как да си купя нещо, което да има определени екстри, да не ги ползвам всичките. Просто не такъв тип човек съм, не съществува. Не мога купя нещо, да кажем телефон с писалка и да не знам, след една година се окаже, че не съм я варил. Просто. И в тая връзка четах всички екстри. Това, което много ми харесва, което лично за мен е добре един автомобил да го има, е сигурността. А другото, което ми харесва е, че е AMG пакет, той се изглежда малко по-прилично, като за годините. С тия почти нямат разлика следващия и този модел на външен вид. За феновите имат, но за мен нямат. Това, което липсва като екстра, освен нощното виждане, е, че няма хубавия дизайн салон. И аз съм решил, че ако това е моята кола, ще отида да се направя поръчка в салон. Тъй като спестявам 200 000 от това, че никога си купувам чисто нова кола, мисля, че мога да си позволя 10 000, за да кажем един нов салон по поръчка. И това е, което съм решил. Не съм сигурен дали това е практичен автомобил. Ще видя, когато почна да паркирам и когато почна да пътувам.
ще споделя мнение, може да се окаже, че не съм за S-класа и да се върна в малката E-класа. Или да си купя още по-малка за градска E-класа, да оставя за извън града. Тоест, ти си склонен да се върнеш на E-класа. Аз винаги съм готов да се върна. Вие какво мислите по въпроса, оставете го в коментарите. Не пропускайте да гледате и ето това видео, което е за Бог и за нашите срещи ежемесечните, което записахме с Христо Минев. Плоски скок към свободата, приятели.